Бот искаш ли? Не знам. Не знам. Що? Хайде. Искаш? Да. Мъж ли го? Ама очи ме вземаш. Дружо. Царевичка трепата, зата между краката. Футболен играч. Що така си? Аз да не го да така това. Е така го. Задай, бери си. Бразилска, селска крадена. Бери си. Коя царевичка искаш? Я? Има една с много изрезарна. Кръве е на Роналдо. Добре ли? Сол, кетчуп, захар, пясък, асфалт, цимент, любов, виагра. Сърми! Любов! Сълчица искаш ли? Още? Чакай, не ме дикме срам. Достатъчно? Ако точно малко сложим. Си го върна пясък. Ще понеш кофта на света. Чакай, че ме срам. Виждане? Чакай сега. Някой друг желая ли царевичка? Оригиналната е царевица за изроди, които тъпчат ламър на пробият викел. Има ли изроди на плажи, които тъпчат ламър на пробият викел? Избери си. Няма че не. Това си стане, брат. Малко е малък, ама е изродки. Давай на пари. Очица? Най-готрената изродка бразилска е царевица. Ви откъде сте? Стара Загора. Оле, Майкъл, Стара Загора! А така е. Най-готрените от Стара Загора. Очица? Поне разбираш. Кетчуп? Виагра? Не. Имам Виагра, бе, човек. Мисля, че това пазика ми. Атанас смята. Какво стана, бре, Атанасе? Тури малко вряга. Тури малко вряга да се възбуди. Колега, малко Виагра тураме. Да подигнем самолета нагоре, да заварим за перката. Ай, че цяла седмица не ми става. Перката става ли, брат? Самолета, дига ли се? О, Опция, нали? Да. за мен Оп, самолция получи веднага. не са обидки, ще му Сол, кетчуп, захар, пясък, асфалт, цимент, Виагра, любов. Сол. Виагра. Сол. Виагра. по краката. Половин. Цяло. Харесва се? Оригинално е много яка бърберо. Колега, Охо, къде сме? На V-Box ли сме? естествено. Там ли сме? Вибокса, Ама Фейсбук. снимайте се и всичките. После Да, да си съм. ги стегла. Да, добре. Така тръгна. Да напивам вечерта, може да гледам. О, Айде, момчета, чао. Царевичка, качка. хей. Айде, здравей. Айде се здрави, много на здрави. Охо, Аре, тази година, по двамата година по срима. Те. Айде. чакай бе. Кукуруз! И аз. И аз. Аре, о, вика. Сега пак се върни. Сега ще рече пак нещо. Айде, свърши кукуруза. Който разбира, моята царевица избира. Тя е 24 сата оригинална, много яка с бандерол. Няма за изроди, които дъчат на моря, пробият дикел. Има ли изроди на плажа? И пробвате за социални слаби от ВК. И секси папа. Айде, царевички.